първи съдийски сигнал на Драгомир Драганов. Славия срещу Лудогорец в последен сблъсък за днешния неделен ден от 15-я кръг на FBET Лига. След като по-рано през деня видяхме Локомотив Пловдив да наделее над Ботев Враца във Враца и ЦСКА да наделее в Коматево срещу Ботев Пловдив. Сезона именно за това напълно заслужено получава доверието и на Станислав Генчев в представителния тим на Орлите. Недялков, добре замахна Антон Недялков. Сега подава в наказателно поле. Удар там на Кирил Десподов. Над вратата на Светослав Вуцов. И в 11-та минута Лудогорец пропуска първото добро положение за гол. Може тук Антон Недялков, след като надигра двама от тима на Славия, да комбинира с Чибота. Избра обаче да подаде в зоната около точката за изпълнение на дуспа към Кирил Десподов, който остана напълно непокрит. Което е и най-доброто постижение в FBET Лига. А сега пореден тез за Светослав Вуцов. Удар на Кирил Десподов. И в 24-та минута само гредата разделя Лудогорец от това да открие резултата на стадион Славия. Още веднъж изстрела на Кирил Десподов успя топката по възможно най-добрия начин за крилото на Лудогорец да мине над стената, после да се снижи и да падне доста бързо. Но в крайна сметка не достатъчно бързо, за да влезе във вратата на Светослав Вуцов. Цулеско Антовски. Сега Андрея Христов с подаване в перспектива. Пада там в наказателно от поле играч на Славия. Няма обаче съдийски сигнал. Падна там Драгош Фирцулеско. Топката обаче вече е на другия фланг, където Радослав Киров комбинира с Карабелов. А румънското крило на Славия продължава да лежи в наказателното поле. Именно за това и играта ще бъде спряна. Още веднъж към ситуацията. Антон Недялков там бе в близост до Фирцулеско. Оливие Вердон също. Имаше като чели контакт тук между Антон Недялков и Драгош Фирцулеско, който обаче струва ми се бе неволен на стадион Славия. Дебютира през 2016 с екипа на Берое Радослав Кирилов при нулевото реми с Дунав Русе. Сега обаче възможност за Лудогорец, подаване към Сисиньо. Той сваля към Чибота, право в ръцете на Светослав Вуцов. Втори точен удар за Лудогорец и двата до момента факт. След изстрели на Мавиш Чибота и в двете ситуации обаче сигурни ръце от Светослав Вуцов. А тук нещо малко по-различно от Лудогорец. Успяха по най-бързия начин с диагонално подаване да изпратят топката от левия на десен фланг по атаката на разградчани. Сисиньо свали към Чибота. И късно. Се меси добре, бързо обаче изпълняват играчите на Лудогорец. Късо този ъгъл удар. Мавиш Чибота продължава да владее Чибота в наказателното поле. Може да стреля с десния крак Мавиш Чибота. А непосредствено пред гол линията играч на Славия. И още веднъж начина по който Чибота надигра Милен Гамаков. Виждате начина по който Светослав Вуцов буквално изгледа топката. Доста далеч бе тя от него. Нямаше как да реагира. И страхотна намеса на Филип Антовски. Този път дясно по атаката на Орлите Кирил Десподов ще центрира. Подаване в наказателното поле. Удар с глава и Лудогорец открива. В 65-та минута с третия си ъгъл удар през двобоя Клаудио Кишеро открива резултата след подаване на Кирил Десподов. А претенции от страна на играчите на Славия за евентуално нарушение. Централният нападател на Лудогорец пък Клаудио Кешеро доказва с поредното си попадение защо е константа в тима на Лудогорец. Константа е в българския елит. След като само минути след появата си на терена успя по най-добрия начин
да повлияе на Лудогорец и да помогне на своите съотборници да поведат в резултата. Тук претенциите на Славия пък са свързани с евентуално нарушение от страна на Оливие Вердон. Иначе на българска армия при равенството с ЦСКА през декември миналата година. Клаудио Кишеров сега с добро подаване към Доминик Янков. Страхотна намеса на Светослав Вуцов обаче. И тук определено стража на белите оставя Славия с надежди да вземе нещо от този двубой. След страхотната ситуация, която се откри пред Доминик Янков. И наистина вещината, с която се намеси Светослав Вуцов, в последствие бе и фаулиран. При това въздушно единоборство още веднъж нарушението, което бе извършено от Алекс Сантана срещу Вуцов. Без никакви съмнения. А страхотната работа на Клаудио Кишеро с гръб към вратата си пролича още веднъж. Още една възможност сега пред Клаудио Кишеро. Не успя той да намери Алекс Сантана и Кирил Десподов бе там в близост. Патев към Дарко Тасевски. Влиза навътре и комбинира с Филип Кръстев. Още веднъж Тасевски. Технична игра на Дарко Тасевски. Подаване към Емил Стоев. Кирилов. Грешка на Руслав Кирилов. Алекс Сантана сега с подаване към Кирил Десподов. Милен Гамаков срещу него. Стреля Кирил Десподов. И поредна добра намеса на Светослав Вуцов. Е определено, ако можем да посочим нещо, което към момента разделя Лудогорец от това да има по-голяма преднина, то със сигурност то се нарича Светослав Вуцов. И невъзможността на играчите в зелено да преодолеят стража на Славия в поредна ситуация. Доброто подаване към Кирил Десподов, който реши веднага да стреля от въздуха. Но бе разочарован. След намесата на стража на белите. Поредна промяна и в тима на гостите. Елвис Ману ще се появи към Алекс Сантана. Виждате доста повече пространства вече за Лудогорец. Доста по-разредена отбраната на Славия. Изстрел на Алекс Сантана. Топката рикошира. А в последствие влиза и във вратата на Славия. 2-0 за Лудогорец. След този изстрел на Алекс Сантана, след което последва и рикошет, който заблуди изключително много Светослав Вуцов и по този начин топката се озовава в мрежата му. Разочарование в погледа на Александър Тарханов. А със сигурност разочарование за Светослав Вуцов, който до момента правеше наистина впечатляващ двубой. Но в тази ситуация не успя по най-добрия начин да се ориентира след рикошета в тялото на свой съотборник. Милен Гамаков, струва ми се бе това. А ето го и последния съдийски сигнал на Драгомир Драганов. Лудогорец и тръгва с трите точки от София. След като играчите на Станислав Генчев успяха да победят Славия с 2-0. Нулево първо по време тук в столичния квартал Овче купел в 66-та минута. Появил се от резервната скамейка с шестия си гол в FBET Лига. Клаудио Кешеро даде аванс на разградчани. А в 83-та Алекс Сантана оформи крайния резултат и по този начин Лудогорец прекъсна доста дълга серия срещу този съперник. От 2017 година в София не бяха печелили срещу тима на Славия. Разградчани успяха да го направят днес, а победата пък ще ги върне незабавно и на първата позиция с актив от 32 точки.